Предложената стъпка е част от процеса на така наречената децентрализация в нашата страна. Това заяви в предаването Пресечна точка по телевизия Видин заместник кметът на общината по финансово-стопанска дейност, бюджет и икономическо развитие Цветомира Илиева и поясни. И края на миналата година по инициатива на Националното сдружение на общините, които така доста активно защитават интересите на общините, непрекъснато има разни форуми, непрекъснато се опитват нещо да направят. Това, което се опитваха последно във връзка с тази децентрализация да направят, е да се отделят средства от данъка общ доход и от корпоративния данък, които да не отиват в централния бюджет, а които да остават в самата община, да са на нейно разположение и тя да оперира с тях. Говореше се също за въвеждане на данък на земеделската земя, нали, който да е минимален, да кажем, от 1 лев. Но всичко това, за да се случи, трябват законови разпоредби. Трябва да има Народно събрание, трябва да има комисия, която да... Трябва да има да политическа воля. Точно така, да се внесе това нещо, да се обсъди и най-вече политическа воля да бъде гласувана. Защото всичките тези неща, специално данъка, абсолютно непопулярна мярка. За другите данък, общ доход и корпоративния данък, действително да не отива централизирано в държавата, да остава в общините, също е голяма крачка. Но не виждам на този етап как може да се случи. Ние не можем реално да получим бюджет, да се гласува бюджета на страната, а вече това просто ми изглежда като един така далечен мираж, който, не знам, по време на нашия мандат няма да се случи със сигурност. Въпросната финансова мярка би дала много по-голяма автономия на общините и повишени възможности за оперативно разпореждане с бюджетните средства на местно ниво, без да се изчакват дълги и сложни процедури с държавна намеса.